20 дни. Сега ще ви разкажа какво се случва в Барселона за 20 дни. Значи филипинеца идва, правим мастер-клас, филипинеца ефекта вау и веднага започва да работи. Викам, моля ти се, искаме много, утре го плащам, защото носеше пари в себе си. Викам, не ви давам. Правим му това, на другия ден ми вика, искам 5. Купи ги 5, след 2 дни ми се обажда, донеси ми на паралел 5. Аз му ги носа и след 1 час се връща и купува 10. На следващия ден докарва една група от филипинци, 7 човека, жени. Тая жена е лидер на групата, казва. С нея ще работи. Жената се казва Неси, аз ще започна да говоря с нея, да видя дали ще иска да не е за Москва. Тая жена има роднини в Италия, в Тайван, в Лондон. Те може да ви се обадят даже на вас, лондонската бригада. Като почнаха да купуват продукти, в склада сега нямаме мелокотон. Праскова ли беше? Да. Прасковата султея нямаме, защото те изкупиха всичката. И въди ми викат, искам 15. И аз се гледаме така. На следващия викам, сериозно ли може? Да, сериозно говоря. 15 мастер-класа. На него му показахме само едно. Че има 7 евро печалба от един мастер-клас. И че цената е 22 евро. Да. Той вика, това не е реално такава цена за 3 продукта. Да. И започна какво се случи за... И добре, че свършиме локотона прасковата, да се обърнат към друг продукт и сега почнаха да купуват зеления чай. Обаче не свърши там програмата. Значи искат презентации. Аз викам, какво ще приготвя? Ще приготвя и ще направя презентация на дамски превръзки. Викам, око си, подготвили сме това. Ти мъж ще презентираш дамски превръзки. И се смеят, по-без аз ги чу. Викам, да, защо не? Значи правим презентацията на превръзките. В момента, в който взимам аз чашата и обръщам да покажа, че е абсорбирана течността, всичките ме гледат е така, вадят телефоните и снимат, не могат да повярват. Купиха си превръзки, на следващия ден разказали ефекта, след 3 години века от жените да купуват превръзки. Значи чакаме да свършат превръзки. Просто тази бригада е уникална. Значи вече има 6 линии след нея. За 20 дни 6 линии. Като 4 човека се настояват. Която ми се усмихва, аз знам, че тя продава на каталог. Може ли да я поканя, Петя се казва и я опазва.